Щастлив ли? Се начали на английски. Да мял, да мял да... Къде сме, бе? Сан Андреас? Това какво е, бе? Какво е това, бе? Golden Gate. Golden Gate. Според вас какъв цвят е? Цветът тук се нарича? Здравейте, приятели! Ага. Опа! Уникална е, знаете. Цветът се нарича International Orange. Нали така? Той замина. Дай иначе. Цяло си е доста величествен, бих казал. Доста си е величествен, батка. А ето там може да видите и Алкатрас. Точно до дървото. Това е Алкатрас. А това е Golden Gate. Тука, колко съм играл с тях. Сан Андреас, да не ви казвам. И долу сградата, където е стриптиз клуб и нея има. Само че не знам дали се види изобщо. Бах ти якото! Много яко тук. После из водата е много красива наистина. Много ми хареса тук. Да. Искам лодка сега. Ново хоби. Лодка. Какво искаш? Лодка в Сан Франциско. Петър. Много е красиво. То не се вижда, но моста дори е извит. А не е малък. По мои неофициални данни е дълъг 6 км. По официални... Те я знам. Ще ви кажеш фактите за моста. Два знам. Два. Цветът не е червен, както повече хора биха казали, той е оранжев. А специалното име, защото е специално оранжево, International Orange. That you want. И мъглата, която е доста характерна баш за тука, се едно не ти е заведил мапа. Да, реално днес. Не си го отключил? Днес нямаме мапа. Да. Тя се казва Филип. Карл. Карл. Филип! Кой е Филипс, бе, брат? Не знам. Филипс. И... Който се казва Карл. По мои неофициални данни, мостът е дълъг 6 км. Аз го казвам. По твои Това данни... не са 6 км. По-скоро по твои данни това е... баси дългия мост. Да. Може да стига да не знам къде си. Открите най-дългия, бе 6 км. Да. Не 6 км, бе. Човек. Алкатрас. Спас. Стига, човек, това тук да не мога да го препълва никой. И повечето... Оля в Малта, от Малта да го достигна, той тук няма да стигне. Ама чай сега, тук няма затворници от Малта. Отделно повечето, нали се очаква, че не могат да избегат първо да стигнат до водата. Че и да плуват. Това ще са много малко хора. Пълно Силвестър Сталон. This can go two ways. You let me go and I'll pretend this never happened. You don't and I'll burn this fucking place to the ground on my way out. Да. Тук кафето, това отгоре то не се вижда. Golden Gate. Е там острова с лодките. Ги има в Сан Андреас. Което е доста важно. Ето кафето, за което ви казах. Което го има в Сан Андреас. Аз съм гладен. Което го има в GTI. Хоп. Малко по-нагоре, нали, представете си мапа. Е там наляво, като тръгнете. Какво за една година? Помагате за една година са го направили. Не. Ой, как се сменя? Това е много яко. Това е брутално. Няма време тази конча. Хайде. Оттам, така натам, имаме едно гадже, което е медицинска сестра. В Сан Андреас. Айде, Сан Андреас. Сан Хиро. И трамваите са ги направили също много яко. Его трамвая тук, където гази постоянно.
Тук също имаше и такава база на военноморските сили. И като влезнеш в лодката и те гърмат 5 звезди. Бах, сяко. Айде, Сан Андреас. А сега отиваме да видим морските лъвчета. Ако не знаете кой е, сега ще ги видим, надявам се. Дано са там. Ще е този кораб, който аз... Как? Дайте, не мога да самолетите. Що голем кораб? Аз не съм го видял дори. Това е като в Сан Андреас. Даже има едно местенце, къде има подводница в Сан Андреас. Тук няма да е сигурно. Но ето го и Пиера. Тук убиваме един от мафиотите. Също Райдър от тук бяга, имаме мисия с Райдър. Там на края на моста той прескача и ти плуваш през едни скали отдолу, бе, чиста лудница. Не мога да правям, че съм тук. Мими, днеска ми обяснявам на Мимито за бървите в Сан Франциско, това и викам, и то на Щов е същото. И тя вика, аз съм тук до Сан Франциско, а на Щов още не съм ходил. Право, бе. И е права, да. Не идвала си още. Но е идвала в Сан Франциско. Но не е също. То е също. I know what to do. Alright, Bo, stand right there and do this. Do this. No, don't just do that. Just like that, okay? Yes. Това всичкото са морски лъвове, хора. Там има един самотен, доста голям. Доста голям мъжки екземпляр. Виж, как се учиш само. Ще има вода. За 1000. Оп! Те ще затворени тук, рега. Не са затворени. Затворени са, отдолу не мога да се мине. О, да, са затворени. Затворени са, тук не мога да се мине. Не бе, там под Кея мога да минат, Мими. Е там между Кея. Не става, бе, човек. Затворени са. Човек е там под Кея. Има дупки. Човек, не можеш ти огонното да минеш. Как ще не мога? Отдолу силно е по-широко. Затворени са. Знам, че искаш да го повелваш. Не ми изглежда да са зле. Всички се заедно, не използвате това грип. Може да тикали на 4 такива. Не, според мен са доста добре силаяните. О, нещо е сам така. Какво е проблема? Дали се качват на лодките ми? Какво мислиш? А то стои като камък. Че виж го някакво голям. Не съм се огъм. Това се почесва. Опа! Лодка голяма! Сега ще скочи някой лъв. Той говори като теб, бе. Да. Ами не искам. Не искам ми. Не виж, ми виж. Ай, годин. Като каза 100. Ми ще бъде там един. Ето кой е там Алкатрас. И лъвчето. Морския лъв. Ето и Сан Франциско от Кея. Ме кефи града много. Много добре изглежда. Много е приятно и тези прасета е там са много сладки. Няма да е фърна. Не за Марти има ли? Сувенирния магазин за левичари. What the fuck? Какво е станало? Той има цели къщи върху Кея. Това ти големия кей. А това вече го знаем от GTI. Нали? Пълнички. Да, като цяло. Чакай се. Вършна. Да. Той пазар, никога не е. Гледам си това не е. Да трябва човек. Ма той е много голям бе. Гледайте, те му реже трябва да... Той е доста големичък. Може да малко беше на тебе. Малка ви ба. Той изяде половината, виж как.
Разкъсай я. Ето ми готна ли вода? Бебе. Щастлив ли? Ти видя ли го това? Той я разкъса. Мари, много е дебел. Къде отиде маймуната? Ето го дебеля. Фъра още. Май, той е много бърз, бе. Знаеш ли какво работиш, ами? Хана. Това е на морска момент. Ще фърля всичко на лъвчето. А те виж филетите, отидете в филетите си хвърлят остатъка на морска лъв. Виждаш ли? Да. Те хвърлят кокос, черва и такива работи. Ти трябваш уже да изхвърляш тия работи. Де. Шляп! Ма виж как се върти? А те са два! О май гаш! Виж как я разкъса? Това е яко бесно животно, Мими. Ещи, оле много са сладки. Ами не е толкова сладък вече. Ставаш така мен да ме разкъса. Да. Кажи. О, чиз. Продължава. Моля, къде го хвърли? Представяш си, как го хвърли да ти го фъкне в муцуната. Хайде хвърли. Много са интересни. Видяхте ли лъвчето как прави? Фана рибката и... Говори! Да ти говори на... мошки. На лъвче. Той е лъвче. Той не е лъв, той е бебенце. Той е огромен. Как завъртя месото? Той като я фанеш, той явно това му е инстинкт. Нали? Фаща животното и почва да го завърта, за да го извива се едно. И накрая просто... И го разкъса. Това си майката. Не казвам си умни! Моля те вата ми. Опа! Айде! Сан Андреас. Тек ме се качим, ама. Нищо. Да. След това влакче не беше скъпо, струва си. Ама много хора имаше и то ще го панеме след не знам кога. Пак времето ни е малко ограничено. Бе, тия нормални ли са? Колело тука. Не бе, те луди ли са? Кой спочва колело на този бърб? Надолу сигурно е готино, ама... Нагоре? Ти го кажеш надолу. Не знам. Той не може да гледаме това. Кейблкар. Кейблкар! Ако ти вземем едно тротинет. Добре, сега не може да се качим колата? Оплаших я. Циганска такова. Кой става някаква... Аз това ми се взема после. Давай, today. Ер с осмицата. Няма е, само ер. Още малко. Газ, че автономния идва. Той откъде знае, че е зелено, бе, бати не е нормално. Ще дам човек, кое? Не го знае, че е зелено. Мисъл, в момента ви снимам на нивото на хоризонта. Нивото как? Ще го паркираш тук? Никога то няма. Скачали са тук край. 100 санител не става. Приключвам, иначе е същата като моята кола, само че по-нова. 2003-та, 2004-та, е тази. Може би 2005-та да е. Това само с хила си истина. Наистина. Срещу
искам, че стигнеш защото... Не бе, ти с Волвото, какво ще правиш? Човек, тук не може Волво. Първо, Волво 96-та година е 40. Първо. Няма ръчна спирачка. Волвото? Да, няма ръчна. Не става, не работи. Той път съм направил. Така. S40. 96-та година. Първо няма ръчна спирачка. Не работи, не държи. Даже като я дъпнеш, не отпуска после. Тоест има, но не става. Второ, съединителя предпозва. Какво значи? Това ми ти отпускаш, ама тя колата ни ще да тръгне. Ти от Парадайса не можа да излезеш. Едва ми излезнах от Парадайса един път. Долу ляга по газо, колата, ние се чувърта. Няма че. И това е всъщност. Което не е малко. А Данчо къде е? Тук Патко е там. Там е къщата на CJ. Това е в Сан Андреас, там си имаш къщичка. Имаш и гараж. Всичко е ще. Не, аз се измърх просто. То бое. Там си имаш къщичка. GTI. И това е най-кръвата улица като цяло. И едно хубаво. Там некъде и Чайнатаун. И Little. Ето хора, вижте на CJ къщата. CJ, къде си? Де факто в играта тук има гараж. Тук няма. Ама има ли значение? Искам да покажа, понеже слизаме на тази улица. Сега ме никой ламбова. Тук винаги блъсках колите. Нямаше шанс да не блъсна колата. Просто е много шибано в Сан Андреас. Той е бая бърз. Коя? Да. Супер. Много е красива. Супер е. А не се ли ти харесва? Ще я вземеш ли? Да. Мама, сега ще пуша. Къде е къщата? Я пъстена. Какво стана с къщата? Какво стана с пъстена? Вземахте ли? А то що е извън колата, бе? Да снима. Ето как снимат. Да не паднеш? Да не паднеш? Как се обръща се едно ме разбира? Еми, да беше казал да, не. Да. Това се съпа си тебе. Да. Виж по-малко? Много красив цвет. По-малко количка. Само да имам пари да кнопка това да жертва. И на тази улица. В Сан Андреас. В Сан Андреас. Сега ще Има ста... тъпенското знаме. Ужас. Та... Оле, бебе, да ме това ще би колата. Да. Аз ще карам такова. Ще е стъклена. Тама няма да им пришат градите. Да. Като нищо не съм виждал тази кола. Ще дойде, ще взема така кола на цялата. Видяно. Без цветята според мен ще да е по-яко. Кое? Без цветята. В смисъл виждаш всички коли как се случват, гъчат. Спирай, нашия. С лимузинката. Това ще ни запали. Не ми влизай по средата. Падне. А тя чисто нова, тя с слепенки поддръжки. Да, знаеш какъв е? Не го казвате еднакво. The chair. Yes, the chair. No, another. What? Yeah. Ah, this one. No. Like this. I don't. I can't. See me. Аха. Down. Yes. That. Modern. Yes. Modern. Perfect. Това е Modern car. тотален контраст на разговора. Другия обор. Да. Така мога да получиш само с начален английски. The meow. Not the meow, the self-driver's taxi before that. Да мяу. Как се казва? The meow. Мяу. Той си взел котка. Иска да ви кажа един вид. Self-driving котка. Какво за мяу ли? Не. За записата искам да бъде добър. Две вълки излизат от бара. Едната казала на другата, че скачаме до вкъщи или си фанеме котка. Много е тъпто е вид. Искам да го качиш в филма.
Yes. Ще го има на IMAX. Не взема да го кажа, защо ме да го пусне езикът. Ево, виж, ще го има на IMAX 4D. Мяу, мяу. И вика self-driving мяу-мяу. Self-driving мяу. Абе, да чува. Стикала котка. Един кон влиза в един бар, отива бармана и се поръчва една кофа бира, една кофа уиски, една кофа кола. Бармана му дава, той го спива, тръгва си. На следващия ден идва бармане една кофа уиски, една кофа кола. Бармана му дава, коня ги спива, тръгва си. На третия ден идва и вика на бармана една кофа кола. И бармана му вика, какво стана с уискито, днеска няма ли я пием? А, не, днеска съм с каруцата. Знаете ли, що жените живеят повече от мъжете? Що? Защото снят жени. Какво? Excuse me? How many pound? For what? You. Pound. Колко тежиш? Паунд. 3 камъчета. Why? Why? You Не знаеш каква музика Yeah, слушат this в day, църквата. From where? Bulgaria. Bulgaria. And which city you go? Yeah. Двама души отидат на бар. Два добре уседнали мъжа. Which is bad. Наистина ми вика. Супермен, имаш много гадно пиянство. Схвана ли изобщо? Ей, тук сме в Little Italy. Can I have a quick break? А, вие сте пили повече от мен. Беше ли тъпица сега? Беше хубав вид. Беше вид със сигурност. Добре, Little Italy е много тъпо, така че може да не ходим. Какво е тъпото на Little Italy? Какво очакваш от Little Italy? Малката Италия. Нещо яко бе, те даже изградите не гледат италиански. Гледай какво става. Естествено, тук ти в момента няма да ги видиш да си италиански град. Little Italy, където се казва Греко. Бих си взела кафе. Да, между. Оле, кафето плебей там. Стига да имах 5 часа. Беби, ти знаеш, че ми е любимия вид, нали? Да. Но този вид за Супермен ми е любимия вид. Ще ли кажа някакво вид?